Здравейте, аз съм Ицо от Smile Tutorials и днес решихме да направим урок как да приливате изображения с Gradient Tool и гумата. Първо ще отворя двете изображения, които съм избрал на тема Хелоуин, въпреки че Хелоуин мина. След като ви се отворят изображенията, задължително трябва да сте на английски език, трябва да ви е клавиатурата и избирате Ctrl и минуса, за да намалите вашите изображения, защото иначе са много големи. След това идвате в това изображение и с помощта на това квадратче селектирате цялото изображение и Ctrl-C, за да го копирате. След това идвате в другото изображение и го поставяте с Ctrl-V. След като го поставите, избирате Ctrl-T за Free Transform. След това избирате отпадащото меню Flip Horizontal. След като го обърнете, натискате Enter, за да излезете от Flip Horizontal. Идвате и създавате маска на първия слой и след това избирате ето тук Gradient Tool с черно-бял градиент с кръгла селекция. Идвате и хващате си от някъде и си го пускате. Аз примерно ето така ще го пусна повече, за да може да се вижда повече от изображението. Това е много. Ето, може би така. Ето така е добре. Ето виждате как се прила самото изображение. Това е първият начин, а сега нека пробваме вторият начин. Изтривате си самата маска и правите нова. След като направите нова, идвате ето тук на гумата. Избирате си колко да ви е голяма гумата и трябва да е на 0 тук. Трябва да е 0 твърда. Мека. И почвате да си триете там, където искате да остане и там, където не искате. Ето. И ето отново нашето изображение се прила едно с друго. Ами това беше от мен. Ще кача тези две изображения в нашия блог. Не забравяйте да ни харесате страницата във Facebook, да разглеждате сайта ни редовно и довиждане. До следващия път.